да, хора, аз съм... Той ще ми каже, че ми каза, че е грешка, както го казвам. The Big Boss 61. Вижте колко много моркови имам от фирмата му. Дай ми, че съм гладен. Вземи си участва, виж колко неща имам в честа. Ние може да направим по-късно фуд евент. Я ще направя една даймон броня. О, да. И даймон неща. Леле, колко искам евент. И това ще оставя. До вечера в 7. Да, всички разбрах, че ще има евент до вечера. Чайте да има една стрела. Аз казвам за тези, които не са разбрали. И да ходим да миньосваме. Това да ходим да миньосваме. Вижте, направихме защитна стената. Ще направя пръчки, ще направя един диамантен меч. Честа май има. Това да значи хора, този клип няма да е много дълъг. Ако чуете колко време ни отне да направим тази стена, малко беше. Абе, за всеки случай ще взема картофи, моркови, ако ми се дойде. Значи един пише хоме, другия я стои долу, и после пише тъпа, и готово. На мен случайно да си кажа, не си яде. Аз съм на Warp Enchant да енчантна една кирка. What the fuck? Аз моята кирка не си енчант. Имам енчант на меч и енчант на лопата. Ама аз на кой левел ще мога? Аз съм 25-я. Аз съм 11. Аз съм 25-я. Представяш ли си в Майнкрафт да могат да се прехвърлят левели? То може. Честно? Да. Аз да искаш да ти прехвърля малко. Само админ може. Ми прехвърли ми на мен 5. Да. Аз вече съм... Чакай, сега не мога да видя кой левел съм. Мраза моята лопата, мразя. Аз съм 5366 лева. Абе, престани. Дали ми... Да знам ком дай. Ще ми прехвърлиш ли малко левели? Колко? Значи ми трябва 35. Опашно там. Може ли още два? Може ли още малко? Не, ти сега кой левел? 38. Стига ти. И продължавам да дигам заради кола. Знаеш какво забравихме? Торчове. Аз съм 5336. А торчове? Уф. Аз майче имам. Имаш ли? Добре това. Вземи ги, да имаш ти. Чакай, къде са? Торчевент! Стига, готово ли е? Ага. Ей, лопата аз не си взех. Ей! Викам, че си излезнал!
тая манкирка. Откъде? Щях да се направя, добре. Леле, коя тайна стайчка се разпа. Много и после как ще излезем? Пишем хоме. После просто ще донесем стълби. Или се купаем нагоре. Обаче по-бързо си купае, когато си с друг човек. Аз само с един удар. Ти с каменна ли си, бе? Да. И аз съм така, само с един удар. Обаче Не, съм енчант фул ли си? А? На какъв енчант си? Ти си с енчант фул, нали? Не, аз съм с ефект 4 и Unbreaking 3. Според теб, бях ли тъпи нещата преди в Майнкрафта на 50 левел? Откъде я знам? Попадаха си много тъпи неща. Вземи гравел, може да си направим запалка. Аз имам вече 3 гравела. Аз имам много грабел, обаче заседнах. Аз сега. Виж моята лопата какво прави. Скибай. На какъв енчант е лопата? На късмет 3 и ми да само такова. И ще ми да само и такива. Обаче ти ще ми ги събираш. А аз вече имам 32 грава. Да, защото заради мен. Ама то клипари скоро да го приключваш. Да. Дай поне да копаме малко. И сега, аре да Да скачам. намерим нещо и свършваме. Знаеш какво искам? Диаманти. Имаме. Абе, какво се катериш, бе? Абе да направя път догоре, бе. Опс. После какво ще скачаш? Не, се върна. Чакай малко, че ми лагна.